Днескашното видео сме в залата отново. Много ми липсваха тези влогове, не съм правил влогове от супер много време, защото съм се съсредоточил много в главния канал. Знаете, че там вече не качвам влогове, а много целенасочени видеа. Искам да ви покажа малко прогрес на тялото ми, да ви разкажа много неща за тренировките ми, дали все още се подготвям за триатлон, за Ironman и така нататък. Много е студено днеска. Аз съм по къси гащи. Навънка беше минус 13, като разхождах кучетата. Сега трябва да се е потопли, обаче залата е много студена, защото все още не съм вземал нищо в залата, което да е топли. Нито климатици, нито печки. Какво се случва в залата? Тренирам аз и тренират още няколко човека от селото, които искат да тренират. Сериозно. Не е отворена постоянно, по простата причина, че просто 4 човека тренират в селото. Защо да я отварям постоянно, като те си имат ключи, си идват. Преди ще виждаме, е много срам да ви се покажа как изглеждам в момента, защото съм станал много дебел. Нищо, съм в сравнително добра форма, тичам доста, тренирам, но нали имахме програми за отслабване, все още имаме, но ме беше малко или много страх. Не страха, ми беше некомфортно, неприятно, като хората казват, виж го, той е дебелия, продава програми за отслабване. То едното няма нищо общо с другото. Но понеже вече не промотирам програмите, мога да ви се показвам с шкембенце, няма никакъв проблем. Ето в момента как изглеждам. Не е крайно зле. В смисъл, просто съм омазнен тук в корема. Мале, че ми студено. Само се облека. Мале, много студено ми стана. Чай да загрявам. Това, което в момента правя, опитвам се покрай новия бизнес и покрай всичко, не ми остава много време. Тренирам 2-3 пъти на седмица. 2-3 пъти на седмица не е много, дори е много малко, но така съм преценил в момента за себе си, че ми е достатъчно. Някои хора казват, че 5 пъти трябва да ходиш, 7 пъти трябва да ходиш. Аз ходих някой път преди година, дворазови тренировки правих. Много е относително, много ми е студено. Това, което правя, в повечето случаи тичам на пътеката, защото е много студено навън, както казвам, днес е минус 12. Преди 2 дни тренирах, карах колело 30 минути. Имам този спин байк, сега ще ви го покажа. И правя малко сила. Базови неща, обаче днес ще ви покажа цялата си тренировка. Чувствам се сравнително добре. Няма да тичам повече от 5 км. 5 км ще направя. В момента съм около 80 кг съм. 80 кг. В най-добрата ми форма съм бил 73. Демек, ако стигна 75 отново, ще е добре. Ама не мога да се съсредоточа върху храната си. Ту спирам сладкото, бях го спрял целия половината декември, целия януари, половината февруари го бях спрял и започнах много да ям сладко. Месо не бях ял 3 седмици. При 2 дни ядох Макдоналдс, слезахме с жената до Пловдив да хапнем. Така че ту спирам някакви неща, но най-вече гледам да не хапвам много месо. Не ми влияе добре, не се чувствам добре, нито спилешко, пуешко, свинско, никакво месо не ми влияе добре. Като хапна само примерно картофи, много по-добре се чувствам, много по-наяден дори. Много повече енергия имам. Много хора ме питат какво става с трикинга, стъмблинга. За съжаление вече не тренирам, просто не го усещам. Не знам, откакто направих залата, умря всякакво чувство в мен да тренирам трикинг и тъмблинг. Осъзнах много неща за себе си, още за трикинга. И сега тренирам неща, които, нали, както казах, триатлон. Тичам, карам колело, плувам. Макар че не съм плувал скоро. Но просто това ми доставя голямо удоволствие. Той е спин байк. Много карам. 30 минути. Измъчвам се. И пътечката. След това силата прави лици опори, коремни преси, набирания. Много базови неща. Аз съм фен на базовите тренировки и според мен имат най-голям ефект върху тялото и върху всичкото на човек. Днеска ще пробвам да бягам 5,30 на километър. Не мога 5,30, ще смъкна максимум до 6,30. Което е голяма разлика, нали, във времето. Много важно човек да си слуша тялото. Почваме. 3, 2, 1. Давай. Нещо съм спрял да слушам сръбско, като тренирам. Да слушам сръбско, аз се пускам някакви техно хаус. Хард техно. На Мадона Ла Исла Бонита, или как се казваш от една песен. Чак ме е срам да го кажа. Че ми е студено. Хайде да потичкаме малко. На първи километър съм вече и още не съм се изпотил. Още дори не ми е топло. Това не се е случило скоро. 1 км, 5,30. 5,30 минути на километър е добре. Мисля, това ми е дори бързо темпо. Най-бързо тичах 10 км през октомври за 5 минути на километър и бях много доволен. Пак ще стигна до това ниво. Сега докато тичам се сещам, че ви казах, че съм спрял месото. И звучи малко парадоксално, защото новият ми бизнес е свързан с продаване на мезета от Еленския Балкан. Пак съм спрял месото. Ама някой път така се получава. Километър и половина вече поддържам темпото. Доволен съм. 2 км и половина не съм свалял скоростта. Почвам да се затоплям вече.
Дори съм потен. Мисля, че ги избягам. 18 минутки. Обмислям последния 1 км да напъна малко повече. 5 минути. 4:30 не знам дали ще мога, но 5 минути ще пробвам. 4 минути и 30 км. Да им колко ще издържа. Последния километър го изтичах тук що. Ей, 27 минути. 5 км и 50. Изтичах последния километър, без да намаля, на 4 минути и 30. Честно да ви кажа, малко предобрих. Дори много предобрих. Ще ми гръмне сърцето. Вече официално съм стоплив. Кризи, мризи, сърца, всичко ме заболя. По едно време гледах на часовника, 199 пулс. 4 минути и 30 км ми е макса в момент. Не мисля, че мога по-бързо да изтичам 1 км. Ама беше и последния, де. Може и да е възможно втори километър, ако пробвам по-бързо. В принцип с тези тренировки, особено с тичането, си дадох сметка, че не трябва постоянно да напъваш. Ма днеска ми беше много кеф. Може би съм се вдъхновил, защото днеска влогвам за първи път от много време. Оле, бая се поизморих. Не знам как ще направя силата. По принцип този клип трябваше вчера да го снимам, обаче толкова бях изморен, че не можа да стана от леглото. Само четох книга, преди 2 седмици се разболях, в принцип не се разболявам. Обаче пък когато се разболея, е като за последно. 39 градуса температура, не мога да стана от леглото. И след 3-4 ден мислех, че вече съм добре. Нямам никакви симптоми, просто нямам сила. Лягам си в 9, ставам в 7, никаква сила. Спя след обед по 2, по 3, по 4 часа. Много се бях напрегнал, обаче днеска вече доста по-добре се чувствам. Предполагам, че много от вас, които гледате и вие сте го имали този грип, че съм настинал, ама явно съм хванал този грип, новия. Така че днеска подмъчих си тялото, може би не е най-доброто нещо, което можех да направя, обаче много ми е кеф, много ми е хубаво. На 4,5 км исках да се откажа, исках да походя вече, обаче вика няма. 500 метра ще ги направя. Часовника ми дава recovery time 38 часа. Какви 38 часа recovery time, бе? Ти добре си, часовника нещо се е побъркал. Макар 38 часа, имам 2 дни почивка. Може и да го послушам. Така и така заговорих преди малко за новият ми бизнес mezelandia.com. Ще оставя линк долу в описанието, ако искате да си хапнете от най-качествените мезета в България. Магазина ми искам да е нещо като бутиков магазин, само с най-качествените продукти. Например, нашите мезета нямат никакви консерванти. Има само солчица, на някой има чубричка и чисто месо. Няма натриев нитрит, няма всички други консерванти, които познаваме, както и всички други продукти. Не само местните продукти, ами и конфитюрите, мармалада. Всичките неща са много, възможно най-чисти. Без едно са домашни. Така че ако искате да си хапнете, отидете на mezelandia.com, поръчайте си, днеска си поръчате до 4 часа и утре вече е при вас. Делничен ден. Сега обаче се обяснявал, да направя някоя лицева опора. Сега ще ви покажа каква кръгова тренировка правя след тичането. Днес ще направя само 2 серии. Започвам с лицевите опори. 15 лицеви опори. (14) 15. Сега идваме на този прекрасен уред. Този прекрасен уред се нарича римско столче. Имам една спецификация, като правя коремни преси, и то е да си слагам ръцете отзаде и да ги кръстосвам. Ако тръгна да ги разкръстосвам, значи ми става тежко и не го правя правилно. Дори може и сами да пробвате, когато се кръстосвам и ги държите просто тук, натоварвате най-много прес. Не че съм учил някъде, просто така си мисля как го усещам най-добре. Също 15 правим тук едно. Че ми се сваща пресата. Като казах римско столче, книгата, която чета в момента, е за Цезар как разгромява галите. Всъщност аз не знам дали ги разгромява още, защото не съм стигнал до края. Но имало е момент, в който той е настъпвал към галите и е трябвало римляните да вървят с цялата екипировка. Палатки, лопати имат, мечове, копия, щитове, ризници. Всичко, което се сетите, мисля, че около 30 кг е тежало и е трябвало да вървят по 60 км на ден. Когато са прекосявали Алпите да ходят при галите, преминавали през преспи, чистили снега от планината, защото трябва да изненадат галите, минали през планината посред зима. Ви представяте ли си тогава какви снегове е имало? Сигурно снега е бил по 2 метра, 3 метра. Дори глупости приказвам, на Алпите сигурно е много повече. То тук е било преди 100 години. Това доста ме мотивира, толкова много са вървели истински мъже. Спортисти, дето са вика. Набиранията са ми може би най-слабата дисциплина. Правя в момента по 5. Просто защото се напълвам повече, почвам да ги изкривявам. Някой би казал 5 са много малко. Да, малко са, ама предпочитам да ги правя правилно. Пак те ще дойдат, ето аз в началото 5 едва ми правих, сега 5 са ми. Що го да е добре? Първо ще преминавам на 7, на 10 и мисля, че вече като стигнеш 10-15 набирания в серия, си така в хубава форма. 1, 2,
3, 4, почна става тежко. 5. Това е в момента силата, която правя. Сега ще се почина една минутка, 2 минутки и ще направя още една серия, същите неща. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао! Не забравяйте да тренирате.